Здравейте, аз съм Шпионина и сега ще ви покажа как се снима клип. Първо влизате в Google Play. И тук ще е на Икерно. Кажи здрасти, бе. И пишете Mobizen. И тук има марки за телефона. Какъвто ви е телефона, така марка си изтеглете. И после мой Samsung. Опа, сори. И ето го. Сега и си го търсите в менюто. Влизате в него и се регистрирате. И тук и това ви се появява. И като цъкнете на него ви показва колко минути снимате. Ама тук ще цъкнете, за да почнете да снимате. После сега да влезем. И ето тук беше за FPS-то. Тук за колко FPS искате. Най-много е 30. Това 50% ако снимате на... Нищо. Това 50% ако снимате на... Какво беше, бе? Опа, ще ви кажа кръците. Да. Не бе, това е за колко да ти е светло и тъмно, като снимаш. И да... Чао. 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 Чао.